това пояснение от нашия човек, който слушалки ги отнася. Винаги. Ето ще ни слушалки. И сега да видим кой ще го направи най-готиния бекслайд. Не. Забележи, има и слушалки за желанието. Ето такива траст. От малки се почва и като станете много големи, няма сте на моето място, но някъде величия. Давай слушалки. Ево, почакай ми слушалки веднага за малкия. Еми това е. Аплодисменти за малките. Еми продължай само така, те първо ще печелиш. Това е нашия човек. Ами, те така се снимат. Трябва нещо да ни покажеш, където да ни грабне, нали се сещаш? Не е чак толкова трудно, просто трябва да бъдеш себе си. Следващия път. Как се казваш? Влади. Влади, това е Влади. Ти си домашинка, така ли? Супер, как се казваш? Деси, ти ни слушалки да слушаш музика и по цялото време танцуваш. Защото не знаеш, че когато танцуваш, чувстваш най-свободно. Ево. Пожелавам ти успех и желавам те в област. Чакай, викайте линейка по. Наберете. Линейката. 112 наберете. Печели се една фанелка! Благодаря, това е, нали се сещаш, какво ще ни е следващото движение, сещаш се пич. Има нещо нестандартно тук. Има нещо нестандартно. Собствено правени с череши, които тя е брала. Така, моля ви, никога не сещаш с един килове. Хайде, де. Окей, ес. Най-сетне ще ям нещо днес. Ето ни за рожденски имаме слушалки. Еми, това така, това е нестандартно нещо. Аз няма да казвам нищо. Той сам си го казва.